Офицер-дипломат, военен теоретик, преподавател и публицист, той е човекът, избрал Сливница за решителния бой. Генерал-майор Христофор Хесапчиев е роден през 1858 година. Детството си прекарва в Габрово, а по-късно се отдава на военна кариера. Завършва първия випуск на военното училище в София, Николаевската академия на генералния щаб в Санкт-Петербург и офицерската кавалерийска школа в същия град. Служи както в пехотата, така и в конницата. По време на сръбско-българската война през 1885 година е помощник, началник на щаба на войската. В това си качество избира мястото на Сливнишката позиция и организира нейната инженерна подготовка, което се оказва решаващо за изхода на войната. От 1886 до 1887 година е началник на военното училище, където преподава тактика, военна история, военна топография и геодезия. По-късно оглавява учебното бюро в Министерството на войната и ръководи информационната дейност на българската армия. В края на 19 век командва 6-ти пехотен Търновски полк, след което преминава на дипломатическа служба. Работи като военен аташе и дипломатически агент в Белград, а по-късно е пълномощен министър в Букурещ. По време на Първата Балканска война е представител на българската войска при гръцката главна квартира. Участва и в Първата световна война като генерал за поръчки. Христофор Хесапчиев е изтъкнат военен теоретик и публицист. Автор е на редица трудове, посветени на сръбско-българската война, тактиката, геодезията и военната топография. През 1898 година е избран за действителен член на Българската академия на науките и професор по тактика, военна история и военна топография във военното училище.